part of you. You are part of me. I love you always. You make me happy. You make me feel alive. I am you, and you are me. Уважаеми зрители, малко преди да започне ревюто на дизайнерката Ирина Арлашка, тече усилена подготовка. Както виждате, момичетата се приготвят, за да представят нейните модели. Нели, фризьорката, се грижи за прическите в момента. Според мен настроението е добро, но искам и да попитам самите модели и фризьорката след мъничко как се чувстват. Здравейте! Здравейте! Как се казваш? Христина Маркова.
Христина, ти друг път си представила моделите на Ирина? Да, за втора поредна година, на най-съща дата се оказа, че се получава. И то рождения ден на нашата скъпа Нели. Така че за мен е удоволствие отново да се срещам с Ирина, отново да представя нейните страхотни облекла. И както винаги, се надявам, че ще направим страхотно шоу с изпълнено с красота и хармония. Да. Аз също съм сигурна, че след маничко ще се насладим на страхотните дрехи, страхотното изпълнение, представене. Знам, че ще се заредим с много красота, с много положителни емоции. И как е настроението преди ревюто? И както винаги, леко приповдигнато, малко развълнувано и от еуфория от туалетите. Винаги оттам идва цялата еуфория сякаш. Зареждаш ли си? Абсолютно, да. Няма как от туалетите на Ирина да не се зареди човека. Радвам се, че е така. Също имам такова усещане. Пожелавам ви успех. Надявам се, че всичко ще мине добре. Нещо, което така по някакъв начин да помрачи настроението, имаше ли? Тези нямаше пънки. Всякакви ексцесии, да. Пожар по време на ревюто. Партията след ревютата, които не помрачават, разбира се, но все пак по някакъв начин малко отличат вниманието, но като цяло се надявам, че тази вечер всичко ще протече гладко, перфектно и красиво. Радвам се, че е така и че нищо не е успяло да спре това хубаво събитие, като цяло събитията на седмицата на модата. Благодаря ти, след маничко се включваме отново. Останете с нас! Така, уважаеми зрители, както ви обещахме, включваме се след маничко. Работата на нашата рожденичка Нели продължава. Тя днес реши много нетрадиционно да изкара своя рожден ден, работейки и забавлявайки се. Нели, как си? Супер! Супер си! Да. Така, как реши какви прически да направиш на момичетата? Съобразяваш ли се с дрехите? Да, разбира се. Как съобразяваш? Първо, съобразявам се това, че това в момента е мода лукс и трябва да бъдат доста не ежедневни и съответно да са в една линия всичките. И това е. Много интересни прически се оформят. На мен също ми е много интересно да гледам как се получават в момента. Харесва ли ти на теб каква прическа ти направи, Нели? Страхотно, просто се чувствам адски много готина, ако мога така да се изразя. Чувствам се супер нестандартна и просто много ми харесва. Браво, Нели! Нека тогава да пожелаем на Нели всичко хубаво на рождения ден, много професионални успехи. Може едно хепи бърдей леко да запеем. Хепи бърдей! Уважаеми зрители, както виждате, наистина настроението е страхотно. Как се казваш ти? Мелинда Цветанова се казвам. Модел си? Модел съм, да, вече година и половина. Как е да се занимаваш с мода? Ми прекрасно. Много е добре, много е хубаво. Но ангажимент, както всеки ангажимент. Не се оплаквай сега. Не се оплаквам. Мен това ми доставя голямо удоволствие. Просто харесва ми да го правя. Усещането, когато си на ревю? Ами естествено, че имам тази сценична треска, но просто забравяш за всичко, гледаш да се представиш добре и всичко минава перфектно, както винаги. Когато си на фотосесия, кое предпочиташ? Фотосесия или ревю? Едното е живо, може да се каже. Фотосесията може да повтаряш кадрите и така нататък. Ами те са много различни неща. Фотосесията, де да знам, предпочитам повече ревюто, защото има хора, гледат те. Адреналин. Адреналин, по-голяма е тръпката, изобщо... Предпочитам ревютът. Да, много. Виждам, че времето тече. Всеки момент ще започне ревюто. Няма повече да забавим Нели. Иринка също е готова. След маличко, уважаеми зрители, ще ви срещнем и с нея. Така че останете с нас. Фърлей бутилката. Добър, не съм ти и как ще се пробдих сумята на Иринка. Да, да, да. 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 Да
Христи, ти манекенка ли си или барман? Манекенка съм, ама ми се случва често да отварям вина нагоре на гълта. Къде ти се случва? Вчера тук на партито някои бутилки отвори, къща си отварям. На любим човек отваряш ли? Да. Трябва да е много доволен. А, така трябва. Да. Майстора, кой е? Криси. Готово. Готово? Браво! Скромно! Скромно! Да не забравяме, че трябва да говорим, да работим. Ами, вие да не се спънете, като представяте туалетите. То винаги ние така загряваме. Така ли загряваме? Да. Уважаеми зрители, вижте как загряват манекенките. Между нас, да. Само между нас. Ние няма на кой да кажем. Загрявам. Ето, дами и господа. Аз съм само на кола, да те подчертая. Лъжиш, лъжиш. Света е като вино. Я дай да видим дали е кола. Има балончета. Да. Не лъжи. Кола. На здраве. Едно на здраве. Готови ли сме се на здраве? Не. За едно успешно ревю. Ние сме се добре за световно. Здраве. Здраве. Здраве.